ще ви запознаем с господин Павел Недев, който е учител в нашето училище Слобачо Хиро. Той има клуб, който е много популярен в училището и е изцяло свързан с мангата, анимето и комиксите. Нужно ли е човек да е минал през класическия стил рисуване? Така, според мен лично не. И сега ще кажа защо. Хубаво е да си минал през класическия стил рисуване, но не е задължително. Сега, класическия стил рисуване ни учи как да изграждаме форми, обеми, светосянка и така нататък, но по принцип това нещо може да го научим и ако директно започнем да рисуваме манга или комикси, но сме малко по-наблюдателни. Сега, ето тук нагледно се личи, че имаме доста общо с класическия стил. Имаме правилни пропорции на ръцете на цялото и така нататък, дрехите имат изгънки, всичко това има някаква логика, която при изучаването на класическия стил ние ще знаем и ще сме научили. Но със сигурност има пък много други стилове в мангата и в комиксите, които се отдалечават бая. Примерно за тях е характерно много голямо изобразяване на очите. Примерно очите са една втора от главата, устата е много голяма на много места, примерно носа се рисува само като чертичка на линия, анатомично и правилно нарисуван. В тази посока не е задължително. Може да бъдем самоуки, винаги би ни било в плюс да знаем нещо повече от класическото рисуване, но ще се оправим и без да сме го правили преди това. Като едно от основните неща в разликите, реално е, че при мангата имаме черно-бяло, комиксите вътре са изцяло цветени. И по принцип мангата се изпълнява само от един артист, който прави всичко. Той оцветява, той запълва вътре, той пише и текстовете в палетата, докато при комиксите реално лайн арта, който виждаме тук, всичко черно-бяло, това нещо после то се прави от един артист, след това се оцветява от тук артист, след това третия артист пише текстовете. И по принцип това е една от основните разлики, че за изпълняването на комикса се работи с екип, докато мангата се изпълнява от по-малък брой хора. По принцип човека, който рисува мангата, се нарича мангака и оттам идва и самия стил манга. Нещо друго, което може да кажем, че реално всяка манга и всеки комикс може да има аниме вариант. Това вече зависи от колко популярна и известна според читателите е станала поредицата. Можем ли да очакваме изложба, която се предвижда да бъде тя? Да, със сигурност може да очаквате. По принцип на 11 май празника на училището имаме желание да се включим тогава с курса в изложбата на учениците. Ако по някакъв начин успеем да направим изложба преди това, със сигурност ще бъде следващия месец, но най-вероятно очаквайте да сме на 11 май. Това беше интервюто ни с Павел Недев. Ако имате интерес към изкуството, може да посетите нашето училище Слобачо Хиро.